Здравейте! Аз съм Боряна Белчева, на 35 години съм. Родена съм в град Русе. В момента съм бременна за втори път. Реших да се включа в този експеримент, защото си дадох сметка, че по време на първата си бременност имаше много неизвестности, които ме притесняваха. И идеята да се споделя ежедневно какво се случва, какви са тревогите, какви са радостите, мисля, че ще бъде много полезна за всички майки или бъдещи майки по-точно, които са в сходно положение като моето. В момента съм бременна в 16-та гестационна седмица, което е долу-горе на средата на четвъртия месец. Тази бременност беше планирана и когато първа аз усетих, че съм бременна, не бързах с тестове, не бързах с консултации. Реших, че аз се чувствам добре, сигурна съм, че съм бременна, така че по-късно ще се обърна след седмица-две, вече за да потвърдим медицински моя нов статус. Естествено, веднага казах на таткото, дори мисля, че бяхме заедно по време на теста за бременност и появата на заветните две чертички. За сега се чувствам много добре, надявам се така да е до края на бременността, надявам се да мога да работя през цялото време, което е всъщност и препоръката на лекарката ми, ако всичко е наред и се чувствам добре и активна, да мога да си оползотворя това време до естествено стандартните 40-45 дни преди самия термин. Имам дъщеричка на 5 години, казва се Гергана. Когато решихме да изобщим новината, че ще има братче или сестриче, тя никак не беше изненадана. Дори и черно-бялата снимка, която и показахме, за нея като че ли не представляваше някаква новост, веднага я разшифрира. В момента много обича да се гушка, да ме напътства да внимавам, да не залитна или да не се спъне, да падна, гали на мама коремчето и дори вече започва да говори на бебето, за да свиква с нейния глас. Аз съм зодия Рак. Моя съпруг също. И двамата обичаме да си стоим вкъщи, да си приготвяме вкусни неща. Основно той е много по-добрия специалист в това. За щастие, покрай бременността нямам някаква промяна в вкусовете, не се ограничавам по никакъв начин. Винаги се стремя да гледам позитивно на нещата. Това не винаги ми се получава. Ще излъжа, ако кажа, че нямам тревоги, но това мисля, че е съвсем нормално. Но мисля, че винаги, когато човек се потруди и положи усилия, в крайна сметка той ще получи това, което иска. А всъщност това е нещото, което съм постигала и ме е правило щастлива.